Айде, Аксел. Спри, Аксел. Айде, хоп. Трябва да е добре. Първата работа. Оп, готов. Цъхнал е салкъма, изглежда. За слънце. За тънче не е хубаво да издох. Ами, че сега това не може за всички няма. Аз оня ден... Къмата, мам, сега си... Оня ден, че ни завалява в... Помайте сега таман тук. Те... Завързали вече. Снимка ли прави? Снимам. Виждат ли се? Да. Те трябва да се прочистят. Аз съм ги попрочистил, ама не всички. Те не съм. Листата, виж как. Сега ще тръгне вече сега. Те си я обрал, поскал си я си. Коя е така? И как ще я поскам? То няма. Как да няма? Как да няма? Я гледай сега. Те се виждат от 2, листата. 4, 5, 6, Там 7, има, 8, 9, 10. Другия клон има ли нещо? Значи тук трябва да... Две трябва Долния, да долния маха. клон. То си го прескочил, не си го чисти. Ами, то не е имало. То си го обрал. Той, че повече от 8 не могат на един клон. Прасковките. Имат още много да растат. Сега дребни тък му са завързали. Кайсийки има тази година добри. Трябва пасия. Години сума. Айде да видим язовира дали пълно. Айде, давай. Те големите ме не раждат. То е на хубаво място тук. Айде, Аксел. Ама... Е стабилно напълнил обаче. Айде, Аксел, скачай. Скачай вътре. Смятай, тук е много вода сега. Смятай ни колко бяхме, половин метър беше надолу, като почнахме да помпим. Смятай, че то на половин метър тук са виждане 50 и не... Магарето какво прави? Магаре!